ако има минерална вода някъде. Сега трябва за тази. Хайде сега малко да се включваме. А, това без тези се добър. Може да късня. Отиваме към най-голямата атракция на Охрид. Плаш с катан, скрит. Се минава по едни дървени рампи. Наричат му плажа на влюбените. Някой май закъснява. Айде тук надолу. Тук ли беше? Ай, не, не. Ей тук. Ама ми е добъл и тук. Ето тук. Това е базилика от византийско време, може би и по-рано. Ресторан.
Толкова закътало мастенци. Просто има много народ, които идват в Угрит и няма начин да го знаят. Мисля, че е това. Идеята, която води към плажа на влюбени. Тук е крепостта, това е под крепостта. Пълно под скалите. О, мами! Нещо да ми кажеш? Здрасти! Някой да поздравиш? Но... Никой няма да поздравявам, да бъдат да видят. Да бъдат да видят, нали? Сати! Ей, човек! Това не е истина. Че там, не имам да си? Истина. Я по тебе. Но зайчето е телефон, не е мой. Вие ти са прокарали стъпала. Он са път да направи стена и са изкарали стъпала за отгоре. От крепостта да имат, да имат излъз до Моезер. Видиш? Виж на какво ската на местенце. Чекай, всеки ден тук идват да се женят младоженци. Малко по 7-8 на 10 двойки всеки божи ден се женят тук. Не такива са ми наблюденията, днес към е втори. Няма такава чиста вода. Е, това е оригинал. Е, това е оригинал.
Това е плажа на влюбените тук. Виж там. То снимок, да фана водичката. Гледайте, това е чиста вода. Колко чиста вода е да пиеш. Има мотока още. Обаче не видях синджира, на който влюбените слагат катинар и фърлят ключовете в езерото. Ти видя ли? Не. Не можах да го видя. Там нататък има още, най-вероятно ще да е там нататък, защото гледам, че продължава тук. А, кажеш. Някъде е, ама не знам къде. Красота.